Имаме всичко, работим за нищо. Имаме всичко, работим за Бели Кахари. Време е за Бели Кахари. Младият певец Серджи представя новата си песен Бели Кахари. Защо е озаглавил по този начин, ще ни каже сега самия. Той казва: добро утро, Серджи. Добро утро на всички. Здравейте, много благодаря за поканата. Виждаме няколко кадри от клипа. Много интересно заснет, да ни кажете малко повече за тази песен от един кадър. Да, от един кадър. Мога да кажа за тази песен, че е една от най-чаканите ми песни. Началото почна с Васко Васил Маринов, който беше трети курс, аз бях първи курс в НАТФИС. Да, нека да кажем за зрителите. Да. Студент в НАТФИС, класа на Бони Лунгов, Кукли. На професор Кара Костов класа и главен асистент Бони Лунгов, професор Бони Лунгов. Те ви гостуваха преди време, да. Значи за песента, като бях първи курс с третокурсника Васил Маринов, се събрахме, направихме музиката, направихме идеята за Бели Кахари. И след това с Десислав Генчев написахме текста, в смисъл дописахме го, аз бях почнал идеята. И така 3 години, в смисъл не през всичките години съм, в смисъл не през 3-те години сме го правили цялото това нещо, но доста труд вложихме за това нещо. Много благодаря на Национален фонд култура за подкрепата. Остава ли време на един кукловод да се занимава с музика? Нека да кажем, наистина доста куклени актьори, сякаш по-лесно им се отдава да пеят. Саното, брата Мангасарян, Нечо Павлобанов, между другото също е кукли. Защо е това? Ами, кукленият театър като изкуство е съвкупност от много неща. От песни, от танци, от актьорска игра. Особено в нашия клас наблягаме много на народното пеене. И това е много важно за нашия професор и като цяло за българското творчество. Да. Виждам и този кадър, който сякаш е един и същ, но всъщност, когато се движи една кола, ние пътуваме заедно с двама млади души, двама момче и момиче. Да, това сме аз с приятелката ми. Очевидно влюбени с определени акценти, анимирани акценти. Пропускаме ли тези малки моменти от нашия живот? В стремежа си да постигнем това, което искаме и проблемите, които ни се изпречват на пътя, ние не ги оценяваме тези проблеми, тези бели кахари, които те ни се изпречват на пътя, но те също така и ни помагат да оценим моментите, когато достигнем до целта си. И затова ние всички, аз, вие, всички зрители, стигаме всеки ден минаваме през тези бели кахари. И идеята на песента е да не даваме толкова много, да не се интересуваме от това нещо, да не ги да ги подхранваме. Да не ги подхранваме тези бели кахари, ами именно да сме благодарни и на доброто и на лошото в този живот, защото двете неща ни подхранват. В смисъл, заради двете неща ставаме такива, каквито сме. Освен да пожелаем успех на новата песен Бели Кахари, прекрасен финал и послание към нашите зрители, да оценяваме наистина нещата и да знаем кои са белите кахари. Не е лошо да имам от време на време такива, може би, за да дадем стойност на всичко останало в нашия живот.